Казвам се Надежда Баева и съм част от екипа на Регионален исторически музей Пловдив. Уредник съм в къща музей Христо Герданов. През месец март 2023 в София се проведе Жизненост. Събитие, което целеше насърчаване на устойчивостта на културните практики и взаимодействието между културните институции и различни независими творци. Много ми хареса неформалното общуване между участниците и лекторите. Много ми хареса това, че с другите участници успявахме да комбинираме нашите различни таланти и опитности и да решаваме проблемите, които ни бяха поставени. Всъщност получих конкретни отговори на въпроси, които мен ме вълнуваха, и това ми беше много ценно. За мен новото беше възможността да си сътрудничим с независими творци и културни предприемачи. Идеята, че можем да си бъдем взаимно полезни с тази все по-развиваща се общност. На 31 август в Дановата къща бяхме домакини на Пловдивското издание на Жизненост. Получи се един разговор много интересен, който всеки сподели проблемите си и съответно се търсиха и решения и се намираха решения на тези проблеми или възможности, поне които могат да се опитат, за да се стигне до някакъв положителен резултат. Остана ми това чувство, че ние принадлежим към една общност, че ние трябва да работим с обединени сили, за да постигнем целите си. Трябва да си сътрудничим, да се опитаме да работим съвместно, да правим общи неща, че можем да бъдем продуктивни заедно и да създадем така, чрез различните наши таланти, един интересен за публиката продукт. Само чрез партньорство ще успеем да бъдем актуални, успешни и жизнени. Здравейте, казвам се Мария Жекова, основател на творческа школа от нота до цвят в град Шумен. Разглеждахме съвременни бизнес модели в творческия сектор и разработихме симулативни предложения за нови идеи. Всичко това беше изключително полезно и ново за мен. Затвърдиха се лични мои убеждения колко важна е работата в екип, колко ценно е това да срещнеш нови хора с сходни идеи. Съответно пък успях да взема за себе си и за нашата работа в школата много полезни и нови съвети и напътствия. Станах много очарована от това, че освен теоретична и практическа част, имахме и възможността да посетим интересни събития в Топлоцентрала, тъй като те бяха наши домакини на събитието, както и финален концерт на любимите Soul Far София с две много интересни изпълнителки. Всичко това наистина беше интересен споделен опит и изключително вдъхновяващо за мен.